Като трудна, тежка и различна определи отиващата си 2020 година кметът Любомир Христов по време на годишния отчет, който заради пандемията от COVID-19 тази година се проведе онлайн. Бих искал а, на първо място да благодаря на всички шуменци, които помогнаха и участват и продължават да участват в а, решаването на проблема с пандемията. Няма как а, да не кажа, че а, това са героите на годината. Започвам първо с лекарите, с учителите, с медицинските сестри, с санитарите, с всички служители в болниците. Също така герои са и нашите деца, учениците, които се наложи за кратко време да преустроят и да започнат да да преминат обучение онлайн. Всичко това им създаде много затруднения, много проблеми. Но живеем в такива времена, както казах. И за това още веднъж поклон пред всички, които работят и продължават да работят против тази пандемия, която взе целият свят. Любомир Христов посочи, че най-голямото предизвикателство през 2020 беше за здравната система и в това отношение изключително ценна беше дарителската кампания «Помогни сега», която започна от началото на март, но продължава и сега. В продължение на, от март месец до момента вече са поступили повече от 440 хиляди, които средствата, които бяха изцяло разпределени в помощ на болничното заведение, на болницата. Кметът на Шумен посочи, че отиващата си 2020 бе изпитание и за общинските финанси. Наложените ограничения, които имаше вследствие на пандемията, повлияха и то доста и на бюджета и на сметките на общината, като цяло на финансите на общината. Само няколко числа ще ви посоча може би си спомнете, че бюджета през 2019 година от местни приходи беше около 30 милиона, 30 милиона и 600. 2020 той беше 27 милиона, а сега това, което предстои, ще ви направим и анализ, който допълнително ще ви запознаем с него, е някъде около 23 милиона 832 хиляди лева. Всичко това е вследствие на а, това, че бяха предприяти мерки, с които да облечим е, бизнеса. Кметът допълни, че домашният социален патронаж работи с запълнен капацитет от 300 души и разполага с запаси от хранителни продукти. Обществената трапезария обслужва 110 души, други 200 получават ежедневно безплатен обяд в домовете си. Също така са включени и още... 550 души по програма Грижа за възрастни лица и хора с увреждания. Бих подчертал, че през тази година успяхме да прехвърлиме кухнята от Цареброд в училището в Трайко Симеонов в Боян Българанов, а също така там открихме и детската кухня в Боян Българанов. Безплатната храна за потребителите ще бъде осигурена за периода от 1 януари до 27 април 2021 година. Също така през тази година започна строителството на нови социални жилища в квартал Тракия с европейски средства по оперативна програма Региони в Растеж за близо 3 милиона лева. Въпреки кризата, която беше цялата година. Аз смятам, че економиката на Шумен и на бизнеса продължи да се развива. И няма да, да, няма как да не подчертая, че Община Шумен беше наградена, или Община Шумен беше забелязана, като, като беше награден общински инвеститор на годината. Наградата е в категорията за голяма община и е за инвестицията на Виас в изграждането на завод за алуминиеви профили на територията на индустриалния парк и за строителството на бизнес и спа хотел до арена Шумен.